Хора, какво е това място? Гледай къде сме. Братле, тук сигурен ли си, че има да се загубим? Да продължаваме. Че се изморих тук да пъна. Гледай къде сме от Цито. Сме далеч от Цито. Вака, я чакай, бе! Чакай, бе! Чакай, бе, чакай, бе! Полена, айде отидем да видим! Има само дървета. Ще да закъсаме. И гледай, летни гуми, пистови. Само за пътя. Само да ви кажа една тайна. Ако е мокър пътя, колелото по-добре вари. Да, аз го изпънах на втора. Иначе като е сухо, и само го изпъна, бе. Малко аз се потих. Зверски се препотих. И жегай тук. От това място. Аре да им планата. Не са ли изморя? Ние сме на слънце вече. Почти. Това място не знам и какво е. Да, продължим напред да го видим какво е. Ана! Ако има чешма, ще им напием. На светлина сме вече. Ми да, вълчи ми ако има и сянка. Ето го на Ивелин Лилов, старото му колело. Ето ми го подари. Който и? Робиш те, бе? Къде е? Внимай, че може да има кърджи. Може да има кърджи. Жито. Не да го продължим, бе. Полето ли? Тук нагоре. Да го видим, после може да е яко спускането. Бе, така не съм стъпвал. Ние с моя приятел Иван сме го намерили това байер, нали? Казвай. Спирам на пауза. Да? И този път, който сме намерили, води на някъде. Има полета. Тук е едно голямо поле намерихме. И Жито, да. Жито. Има път. Дай да го видим. Но няма да го изпъваме, защото... Дай да го изпънем, бе. Може да е яко спускането. Не, няма да го изпъваме, хора, защото... Чакай, ще кажа докъде. Вземи с колелото. Чакай, не го изпъваме. Ето там да го продължим и ще се спуснем. Не стига. Как не се изгубим, бе? Няма да се изгубим, бе. То само напред, бе. После само надолу. Разбираме, няма да се изгубим. Защото сме само напред. И после само надолу. Да. Ако има не да завиваме, обръщаме. О, майко! Това път не съм го знаел. Никой не го е знаел, хора. Той не го знае никой. Чакам Ванка. Значи, хора. То не съм го знал този път. Стоп.
Да, там много малко има още. Не следвам. Айде бе, пускай. Айде, да бутам поне. Хора, абонирайте се. За Благо Дончев. Да, Subscribe ли как беше това? subscribe. Да. Ставете и да ме съберем. 50 последователя ще правим лайв стрим тука. Да. И ще се направим, може би, пикник някой път. Ако съберем толкова последователи. Да. Благо, стига. Ето там има много. Не. Аз ще... Благо! Да обръщаме. Аре, чао, ние се спускаме. Айде. Чао, хора, до нови срещи.